Здравейте! Вие сте с поредното издание на интернет предаването Диалог. Този път сме поканили кандидат-президентската двойка на Обединената десница, господин Румен Христов и господин Емануил Йорданов. Здравейте! Здравейте! Директно започваме с въпросите, които са задали хората в свежо.нет. Първият въпрос гласи: имате ли религиозна принадлежност? Каква е тя? И смятате ли, че църквата има място в управлението на държавата? Тоест за или против светско управление сте? Господин християнин, източно православен, вярващ. Да, смятам, че църквата има по-важна роля от тази, която в момента ние виждаме в управлението на държавата, но категорично светско управление. Не съм религиозен, но уважавам ценностите, които възпитава християнската религия. Мисля, че на държавата има едни задачи, а църквата съвсем други, така че светско управление. Следващият въпрос гласи: той е явно човек, който не се интересува много от политика и казва, че Христов и Йорданов не му били интересни. Той се чуди кой ги е поканил въобще и моят въпрос също, с който искам да добавя, е: ако има хора, които не ви смятат за интересни, как ще разчупите малко модела? Опитваме се при цялата тази кампания, която провеждаме, да се срещнем с максимален брой хора, да обявим нашата програма, да заявим нашите намерения и да се запознаем с хората, да чуем тяхните въпроси, да чуем тяхните становища. В общи линии търсим режим на диалог, защото при тези разговори, за които говоря аз, можем да чуем какви са проблемите на гражданите, да отговорим на тяхните въпроси и да обещаеме какво бихме могли да направим. Така че търсим диалог. Благодариме на предаването Свежо, че имаме възможност да водим диалог чрез вас. Така че се надявам да бъдем полезни взаимно с хората, които искат да ни чуят и да ни видят. Да, е така, но вие знаете много добре, че много от политиците, когато става въпрос за избори, обещават много неща, заричат се в това, че ще контактуват с хората. Всъщност, когато минат изборите, ако спечелят, те забравят тези свои обещания. Как да сме сигурни, че при вас няма да се получи така? Ние не сме дошли от германски паркинг. Имаме и двамата доста богати политически биографии. Хората, които се интересуват от политика, ни познават. Като стана дума за диалога и възможността да се видим с много граждани, аз смело мога да заявя, че ние ще бъдем единствената двойка, която е посетила повече от 200 общини в страната, а заедно сигурно ще сме провели повече от 350 срещи. Това е много важно, защото именно тези срещи дават възможност да проведем този диалог, за който стана дума преди малко. Следващият въпрос гласи: той е вече малко по-така остро политически, ако смея да го нарека така. Какво мислите за големия шлем на Първанов и ще успеете ли да развалите него и да оправите всички останали пакости на, цитирам, агент Гоце? Започвам аз, защото това е една от темите, която много коментирам. Аз познавам отлично президентската институция. Аз съм бил там повече от 7 години и половина, 2 години и половина като съветник на доктор Желев и 5 години главен секретар на президента Петър Стоянов и познавам отлично президентските правомощия. На първо място искам да кажа, че те са много сериозни. Президентската институция е много важна институция в България. Тя задава важните политики, задава посоката за развитие на България до голяма степен. Искам да ви кажа, че със същите правомощия, с които господин Първанов постигна големия шлем, аз със същите ще го разваля. И ще ви кажа защо. Защото той фокусира през вторият си мандат основни идеи и виждания в 3 посоки. Постигане на голям шлем, а то е АЕЦ Белене, Бургас Александруполис и Южен поток, създаване на формацията АБВ, политическата му формация, и лова, който той много харесва. Аз смятам, че и 3 проекта, първите с изключение може би на Южен поток, не са полезни за България. Аз съм категорично против изграждането на АЕЦ Белене, който не е нужен на нашата страна. Смятам също, че Бургас Александруполис, който би привлекал около 25-30 милиона от таксата за транспорт на нефт, са нищожни в сравнение с това, което ние бихме могли да допуснем при един разлив и унищожаване на туризма на юг от Бургас. Какво ще е първото нещо, гласи следващият въпрос, което ще направите като президент и вице-президент на България, ако спечелите изборите? Ако трябва да започна аз, в правомощията на вице-президента е въпросът свързан с даване на българско гражданство. Мисля, че на цялата практика, която е съществувала до сега, трябва да бъде обобщена, да се види къде са допускани слабости и съответно да се вземат необходимите мерки. Те могат да бъдат 2 вида. Едните са промяна в закона, другите са промяна в административната практика.
А какво ви притеснява конкретно в раздаването на българско гражданство? Беше станало доста модерно, особено в последните месеци преди да влезем в Европейския съюз. Притесняват ме нарушаването на законите. Винаги са ме притеснявали, защото аз съм юрист. Притесняваме и това, че в много случаи процедурата се разтегля твърде необосновано във времето, което създава възможности за корупция. Първото нещо, което ще направим заедно, защото искам да подчертая, че вице-президента подпомага в цялостната дейност президента, така че доста от нещата, които ще се вършат в тази институция, ще ги вършим заедно, свикване на консултативен съвет по национална сигурност, много важен орган към президента, който беше неглижиран от президента Първанов по темата АЕЦ Белене. И вторият консултативен съвет по национална сигурност с помощта на вице-президента, който е по-компетентен в тази област от мене, консултативен национален съвет по отношение на битовата престъпност, която се е превърнала в малките населени места в битов терор. Това просто не може да продължава и ние няма да допуснем възрастните хора особено да бъдат подлагани на този стрес и на този геноцид. Въпреки че в момента господин премиера много се хвали с дисциплината, която е наложена, той дори препоръча пенсиите на пенсионерите да бъдат въведени на Запад, да станат такива, каквито са. Това е едно от поредните изказвания в Прага. Между впрочем, той, отивайки в Прага, винаги като че ли го обладава духа на Иречек и има интересни изказвания, вместо да заяви, че като български премиер ще направи всичко възможно доходите и пенсиите на българските граждани да догонват европейските, той предложи на европейските лидери те да се решат проблемите, които имат финансовите проблеми, заради световната икономическа криза, да свалят тяхните доходи и пенсии. Въпросът ще да бъде решен. Несериозно е. По-скоро го приемаме като закачка и шега, отколкото като сериозно изказване на министър-председател на България. Аз съм сигурен, че ако Бойко Борисов успее да намали пенсиите на германците и на французите, ще бъде преизбран още 2 пъти. Пожелавам успех, но не мисля, честно казвам, че ще се случи това. Как смятате да спечелите старите седесари, които в момента са безпартийни или са преминали към ГЕРБ? Стъпките, които предприехме за обединение в дясно, ние сме подкрепени от повече от 15, ориентировъчно 15 формации, са в тая посока. Надявам се, седесарите не само да ги спечелим, но се надявам да се ядосат всички десни хора, всички демократи хора и да излязат и да гласуват. Аз нямам отговор на въпроса. Как 650 хиляди души комунисти, по-настоящем социалисти, управляват 6 милиона и половина българи в продължение на 65 години? Интересното е, примерно, вие в момента, според различни социологически проучвания, получавате между 3 или 4% от гласовете. Ако хората биха гласували днес, това сочат социологическите проучвания от втората половина на септември насам. Тоест, това би ви наредило на 4-то място, ако днес бяха избори. Как смятате, аз гледах ваши интервюта, че може да се доберете до балотаж? Ние 10 години имаме президент, който социолозите през 2001 година не слагаха в сметките. Освен това, както имаме 3% по социологически прогнози, ние не може да срещнем никъде в публичното пространство набедените за фаворити. Те не се явяват в предизборни дебати. Нито един от тях не е посмял да застане срещу нас. Включително, аз в самото начало на кампанията обясних на избирателите, че Маргарита Попова влиза в кампанията с една изключително невярна теза. Тя твърди, че като вице-президент щяла да направи съдебна реформа, нещо, което е невъзможно. Тя може да направи съдебна реформа, ако остане министър на правосъдието, само че за нейно съжаление там вече не я искат. И въпреки това, в цялото това време, аз не мога да се срещна очи в очи с Маргарита Попова, за да проведем някаква дискусия по темата. Наскоро бях в Българска национална телевизия, там Попова отсъстваше, Стефан Данаилов отсъстваше и кандидата за вице-президент на Миглена Кунева. През тази седмица една друга телевизия иска да проведе дебат между кандидатите за вице-президенти. Отново набедените за победители ще отсъстват. Така че нека се явим на изборите, пък ще борим резултата вечерта. Смятате ли, господа, че има медиен чедър над някой от кандидат-президентските двойки? Чедър не, но има комфорт за някои от двойките. Аз 2 думи към предишният въпрос. Жалко е, че социолозите определят победителите, а не българските граждани.
Нормално и логично беше, когато имаме 18 двойки, да се притесняваме, че дебата не може да се случи, предвид на това, че са твърде много. Но последното социологическо изследване, което беше направено от българските граждани, гласувайки за парламентарните избори, показва, че има 5 парламентарни групи. Нормално беше тези представители на тези 5 парламентарни групи да участват примерно в първата група при дебатиране и при водене на дискусии, а другите да бъдат в друга група, като ние заявихме още от самото начало, предвид на популярността, която се твърди, че има госпожа Кунева, тя да участва независимо, че не е парламентарно представена. Жалкото е, пак повтарям, че социолози, а не избиратели определят кой каква позиция ще заеме на вота, който предстои. Но с тези социологически изследвания се предрешават изборите, защото се казва, тези хора може би са много готини, но вероятно нямат шанс и хората се разколебават и не отиват да гласуват. Това беше целта на тези изследвания. Вие препратихте обаче към следващия ми въпрос. Над кого или на кого се дава медиен комфорт? И от кого? Основно на управляващите. Беше ясно, че Росен Плевнелиев ще бъде кандидата на политическа партия ГЕРБ много отдавна. До последния момент се държеше така, брояхме все едно, че ще откриваме метро. Остава 20 дни, 19, 18. Време, през което беше ползвана цялата медийна машина в негова услуга. Той се явяваше по всички медии, електронни, печатни и така нататък, по всякакви поводи. Беше наситено пространството с неговата личност и, разбира се, той вдигна рейтинга за тези 2 месеца, за сметка на останалите кандидати. Само един пример ще ви дам. Всъщност да не споменавам телевизия, но бях поканен на 14 юни, когато дискутирахме вътрешните избори. Между прочим, ние минахме и през такива. По-скоро близо 80 хиляди гласа определиха кой да бъде кандидата от СДС или от ДСБ. Господин Малинов, един млад, много ерудиран човек, беше представителя на ДСБ. Именно минавайки през тези избори, ние коментирахме вота, получил се на тези избори. От 14 юни бях поканен някъде в началото на октомври в тая телевизия. Все едно, че такава кандидат-президентска двойка няма. Тоест, вие твърдите, че има медиен комфорт за кандидат-президентската двойка на управляващата партия ГЕРБ? Да. Можете ли да назовете медии? Не само медиен комфорт, има и предварително избиране на удобния опонент. Както виждате, играе се един матч ГЕРБ-БСП. Те са се харесали, явно си правят някакви сметки и естествено ГЕРБ разчитат, че ако успеят да избутат Калфин на балотаж, за него няма да гласуват други десни избиратели. И това ще им помогне да повторят резултата от първия тур. Освен това, може би гледат някъде по-напред в бъдещето и готвят една нова тройна коалиция. Примерно ГЕРБ, БСП и още една партия, но не свързана с нас. Така че всичко това е нещо, което ще се види в много близко бъдеще, но в крайна сметка хората виждат, че тези, които се правят на фаворити, не смеят да се появят на предизборни дебати. И то, защото те не са наясно с президентските правомощия. Росен Плевнелиев, например, обяви, че щял да оправя бърза помощ. Това е пълен абсурд. Бързам да ви задам следващия въпрос, тъй като са много. Факт. Първите най-успешните президенти на България са били десни. Кажете каква е формулата и дали я знаете. Ако я знаете, ще я приложите ли? Отговорете с едно изречение. Благодаря. Въпросът е на Why Apple. Двама бяха успешните президенти на България от началото на прехода. И Желев и Петър Стоянов бяха излъчени от Съюза на демократичните сили. Ние също сме представители на тази формация. Според мен, честното отношение към хората и желанието да стане нещо, да се случи нещо в тази страна, това е формулата. Да бъдеш честен с избирателите и да вършиш това, което си обещал. Господин Йорданов, едно изречение, моля. Професионална и политическа биография. Това е вашия отговор. Да. Разбрах. Следващият въпрос. Знам, че господин Христов е почитател на Формула 1. Кой е неговият фаворит и какви други спортове харесва той? Джеймсън Бътън, Макларен, харесва ми Марк Уебър, но фаворитът ми е Бътън, който кара добре, но просто колата му не беше на това ниво, на което беше нивото на Red Bull тази година. Надявам се до година той да има успех. Иначе харесвам футбол. За съжаление нямам фаворит в националното
Националната лига на България. Подкрепям националния отбор, иначе гледам с удоволствие английската лига. Същия въпрос и към господин Йорданов. Какви други спортове харесвате ви, ако не сте фен на Формула 1? От Формула 1 не се интересувам. Обичам футбола. За съжаление, българския шампионат е много зле. Българския национален отбор е още по-зле. Напомням и на Росен Плевнелиев и на Ивайло Калфин. Освен футбола, харесвам баскетбол, волейбол. Фен съм на Левски и на Манчестър Юнайтед покрай Бербатов. Следващия въпрос. Смятате ли, че в България трябва да се приложи мажоритарна избирателна система? Присъствието на мажоритарност при избора е много важно. То, разбира се, трябва да бъде дозирано. Ние потвърдихме тази наша позиция многократно в законопроекти, които бяха внасени в парламента, а самата наша партия избира мажоритарно ръководството си от няколко години насам. Имаме няколко избора. Още повече, че и избора ми за кандидат за президент на десницата минах също през избори, така че това не е лошо. Въпросът е да бъде дозирано с пропорционалната система. Да, ние сме за участие на мажоритарно присъствие при тези избори. Още през 2002 година СДС обяви идеи за промяна в Конституцията. Сред тях беше и включване на мажоритарния избор, само че това трябва да бъде направено постепенно и много внимателно, защото освен нормативната база, трябва да има и нагласа у хората да гласуват мажоритарно. Такава към момента няма. Да, обаче вие казахте 2002, СДС е направила това предложение. След като СДС беше на власт до 2001, защо винаги тези предложения идват след изтичане на мандата? Нямаше мнозинство. Когато ние бяхме на власт, останалите политически сили, опозиционните, нямаше как да гласуват за подобни промени в Конституцията. Конституционно мнозинство, да. Да. Квалифицирано. Квалифицирано. Следващият. Буров е казал, в политиката е важна маскировката, а не същността. Вие какво бихте казали за това? Защото и аз съм на същото мнение. Роси. Ние на два пъти избираме опаковки. Първата беше с 800 дни гаранция. Но аз се надявам повече на един стар български израз: по дрехите посрещат, по акъла изпращат. Да достигнем до там. След толкова години в политиката, опазихте ли чисти сърцата и душите си? И ако спечелите, смятате ли, че ще останете чисти? Ще мислите ли преди всичко за хората, а не за себе си? Честно отговорете. Честно, да. Всички, които ме познават, знаят, че аз запазих моята човешка същност. Имам много приятели и в политиката, и извън политиката, и възнамерявам за бъдеще да си остана такъв, какъвто съм бил през тези 21 години, защото аз от 21 години съм в политиката. Господин Йорданов, като бивш член на изпълнителната власт, опазихте ли чисти ръцете и душата си? Аз напуснах преди 10 години активната политика и се върнах към професията си. В този период всички хора, които са влизали в съдебните сгради в София, а и в България на някои места, са имали възможност да ме видят, така че е много ясно как изкарвам парите си. Аз имам един апартамент и една кола, при положение, че съм имал 2 тъщи, за разлика от някои хора, които с една тъща имат 6 апартамента. Ще вземете ли участие в някой от кандидат-президентските дебати? Ние ги искаме тези дебати от самото начало на кампанията. Въпросът е, че другите не участват в тези дебати. Аз използвам случая да кажа, че няколко пъти призовавам представителя на левицата, който е основният опонент на десницата, и господин Плевнелиев на дебат, на диспут, на ГЕРБ. Смятам, че диспута между нас двамата е много важен, защото ние се борим за един и същи електорат. Има 6-7 много важни теми за обществото, на които ние трябва да дадем отговор и хората да преценят кой е автентичният десен и за кого да гласуват. И в този смисъл аз много настоявам този дебат да се случи, за да можем да дадем отговор на въпроса по отношение на Белене, по отношение на пакта Европлюс, по отношение на еврозоната. Все важни въпроси за нашето общество. Тоест, вие смятате, че господин Плевнелиев страни от дебат с вас или просто медиите не допускат този дебат? Не страни, бяга. Не участва, бяга, да. Така е. Тоест, вие сте отправили покана към щаба на ГЕРБ. Използвам сега случая също да кажа, че ние бихме били много радостни да можем да дебатираме. В крайна сметка, ние сме 20 годишна партия, автентична десница, която претендира за това, че демократичните устои започнаха с наша намеса и искаме да дебатираме. Това е демократично, това е нормалното.
Аз бих искал да кажа на госпожа Попова и на господин Данаилов, в рамките на тази кампания може да избягате от предизборните дебати. Но в следващия парламент ние пак ще бъдем заедно и там вече ще трябва да си говорим. Честно казвам, начинът, по който го казахте, аз се притесних, не искам да съм на тяхно място. Няма бягане. Следващия въпрос. Смятате ли, че българските политици са преди всичко бизнесмени с силно изразени конкретни интереси, а не реални представители на народа? Защо се запазва бройката от 240 депутати, когато населението устойчиво намалява? За да бъде намалена тази бройка, за която много се говори, безспорно има нужда от редукция на парламента, но е необходима промяна на Конституцията. Вероятно и това ще се случи. Иначе бизнесмени не могат да разберат точно въпроса в какъв смисъл. Аз се занимавам с бизнес и в това не виждам нищо лошо. В крайна сметка, когато човек сам си изкарва прехраната, е добре. Винаги е добре. Явно, според мен, по-скоро въпросът бие в посока, че те по-скоро влизат в политиката не за да защитават интереса на народа, ами за да защитават собствените си бизнес интереси. Има го и това, но ние двамата с господин Йорданов сме показали през последните 10 години, че не сме от тази категория категорично. В идеите за промени на Конституцията, за които говорих преди малко, една от първите е намаляване на броя на народните представители, но това може да се извърши единствено от Велико народно събрание. Що се отнася до политиците, бизнесмени, мисля, че е създаден един устойчив мит. Има много хора, които преминавайки през парламента, след това не могат да се върнат към нормалния си живот. Защото за 4 години се губи ритъм, губи се професионална квалификация. И аз много пъти съм казвал на хората, кажете ми, след толкова клюки, упреци по наш адрес, говоря за управлението 97-2001, едно име на човек от СДС, който в момента е едър бизнесмен, разполага с имущество на много висока стойност. Не случайно споменах преди малко, че имам една кола и един апартамент. Това, което имат 80% от българските граждани. Господин Руков? Едно допълнение, няма сини олигарси. Нито един. Господин Яруков мина пътюм през политиката. Той дори не стигна до парламента. Той си дойде с бизнеса и си излезе с бизнеса, така че той не е направил бизнеса си в рамките на Съюза на демократичните сили. Сини олигарси няма. Сини олигарси няма. Как ще ни убедите, че ако ви изберем, няма да правите действия или бездействия за собствена облага? Иначе казано, мерки против корупцията. Мерките против корупцията трябва да се водят от всички институции, включително от президентската институция. Аз имам амбицията, заедно с господин Йорданов, да дадем това, което можем, като представители на тази институция, да решиме този въпрос, най-малко заради лошите доклади, които получава България и не влиза в Шенген. Смятате ли действително, че причината за невлизането на България в Шенген е да, техническите критерии са покрити. Дали не е миграцията на малцинства? Не. Не е това. Не е това, но това, което може да направи президента и е в неговите правомощия, на първо място е контрола върху законодателството. Всеки един закон, който е приет от парламента и би могъл да създаде условия за корупция, трябва да бъде връщан за ново разглеждане. Освен това, президента има правото да назначава със свои укази председателите на Върховен административен, Върховен касационен съд, главния прокурор, главния секретар на МВР. Всичко това са неща, които могат да помогнат в борбата срещу корупцията. Но това са еднократни актове, а след това тези хора стават самостоятелни, условно казано. Еднократни актове са назначенията. Връщането на закони е нещо, което може да се извършва постоянно, тогава, когато има нужда от това. Но опитът сочи, че ако закона бъде върнат и отново не бъде гласуван, отново бива връщан, и това става една бездънна яма. Всичко е въпрос на мотивация и на една ярка гражданска позиция, защото когато президента успее да обясни добре пред обществото защо връща законопроекта, депутатите биха се поколебали дали да го приемат за втори път, при ясно съмнение, че става въпрос за корупция. Но единственото притеснение тяхно би било това, че общественото мнение може да се насочи срещу тях. Разбира се, това не е малко. Нека вярваме повече в гражданското общество. Господин Христов, по време на кампанията сте обиколили доста общини. На колко места бяхте до момента и научихте ли нещо от всички тези срещи? Аз ви казах преди малко, повече от 200 общини, повече от 300 срещи заедно с господин Йорданов. Много неща научих. Хората са много мъдри.
Давам пример. Бяхме в Видинско и коментирахме безработицата. Тя там е много висока. Ставаше дума дали 11 или 12% средно за страната и 26-29% за младите хора. Между прочим, там е много висока. Всеки трети българин млад между 25 и 30 години и 35 години е безработен, което е много, много отчаиващо. Стана един, наш симпатизант, който беше на тази среща и каза: господин Христо, безработицата или 50% или 100%, не е 11, не е 28%. Скоро уволниха моята съпруга, при мен безработицата е 50%. Ако не дай си Боже уволнят и мен, тя става 100%. Така че много, много мъдри неща се научават от тези срещи с българските граждани и много обогатяват. Сякаш много политиците подценяват мъдростта на българите. Да. Като гледам какви послания отправят. Абсолютно сте прав, че ние подценяваме мъдростта и зрелостта на българските избиратели, на българските граждани. Ако ви изберат хората, какво ще промените? С едно изречение. Живота им, като на първо место ще заложа на стабилна икономика, каквато в момента нямаме. Господин Йорданов. Отношението към закона. Искам България да бъде правова държава. Ако не е тайна, колко партии сте сменили до сега? Аз съм членувал само в Съюза на демократичните сили повече от 21 години и се гордея да кажа, че съм СРСР. Първоначално станах член на Съюза на демократичните сили. След това бях народен представител от СДС, бях министър от СДС. Днес съм кандидат за вице-президент от СДС. Конкуренцията не ви ли притеснява, господа? Конкуренцията е нещо хубаво. Ние излязахме на улиците, за да постигнем демокрация и пазарна икономика. В пазарната икономика има конкуренция, така че съвсем нормално. И един последен въпрос, който е малко по-личен. Красен Краев. Въпросът гласи: каква музика слушате? Коя е любимата ви песен? Аз слушам хард и мелоди рок, слушам и симфонична музика, но от месеци нещо слушам Норис Спенс, защото те направиха един страхотен клип за нашата кампания. Аз много го харесвам. Господин Йорданов? Аз също обичам на първо място рока. Започнал съм да слушам на млади години Deep Purple, Uriah Heep, естествено и Beatles и Rolling Stones, но обичам всякаква хубава музика. Примерно в класиката обичам Вивалди, 4-те годишни времена. Много мога да говоря, няма да ни стигне времето. Господа, благодаря ви, че бяхте с нас. Не също Благодарим и ние. Това беше поредното издание на интернет предаването Диалог. Този път гости ни бяха кандидат-президентската двойка на Обединената десница, господин Румен Христов и Емануил Йорданов. Благодаря ви, че бяхте с нас. До следващия път. Чао!